Надявам се утрото е да е по-добро и за цяла България. Ситуацията в Пирогов и с децата за това, за което сме се събрали, е следната. Децата са все още в тежко състояние. В момента са в реанимация. Екипите на Пирогов провеждат всички необходими реанимационни мероприятия, които касаят тяхното състояние. Едното дете след дълга операция вчера и проведените интервенции е прекарало сравнително по-спокойно нощта. Тази сутрин екипите се събират и предстоят още две оперативни интервенции, които са необходими, за да може да подобрим неговото състояние и крайният изход да бъде положителен. Това, което мога да кажа в момента е, че няма пряка опасност за живота на децата, но състоянието им не е леко. Имаме организация всички екипи, които са необходими като помощни, не само детска травматология, неврохирургията, кардиологията, са в готовност, ако има необходимост от нещо, да бъдат на лице. На разположение са и всички помощни структури на Пирогов, така че имаме пълен съпорт от Министерството и от цялата държава. Нямаме нужда от нещо, което е конкретно в момента. Единственото, от което имаме нужда и децата имат нужда, това е времето. Не искам да коментирам какви ще бъдат операциите. Операциите се извършват след медицинска оценка на състоянието на децата от екипите на професор Шивачев в детска травматология и се правят поетапно в зависимост от тяхната спешност. Колко ли сте останали децата до края на лечението си? Децата ще останат тук, докато е необходимо и докато можем да ги изпишем без опасност за живота, оздравели, дай Боже, и всичко да бъде наред с тях. Няма причина, нито административа, нито някаква друга, поради която ние децата да ги транспортираме някъде другаде. Към този момент, говорим винаги към този момент. Доктор Димитров, може да сте вчера на пътя ви, може ли отново да повторим какво е състоянието на детето, което вчера претърпя операция? И двете деца не са в леко състояние, необходимо им е време. Няма пряко опасност за живота. Това е най-важното, което е. Аз само искам да кажа в ефира, че все още родители на децата не са дошли при мене за информация. Винаги вратата на кабинета е отворена. Винаги, когато искат и пожелаят, могат да дойдат. Даже ги каня от вашия ефир да заповядат за повече информация при мен.